Какво е, тати? Кажи нещо сега. Къде си тук? На един водопад. Едно водопадче. Да, да видим това водопадче. Ударихме. Много хубаво това водопадче, бе. Готино. Да. Истинско, защото сме ходили на изкуствено направо. Този е истинско. Да, и за телефона са ми. Я ще колко си да. Водата долу. Тук е водопадчето. Добре е направено. Ето, този парк е Доста красив. 35 км парк. Да. Вие си, какво ще кажеш за паркчето? Вечер май ще е топ. И сега е хубав, но Много е хубаво. вечер всичко ще е осветено, ще е уникален. Уникално ще е, да. Яш какво става тук? Хората са поставили. Тук що видяхме зайчета. Да, ето. На това заведение има зайченце. Бягат, оставете. Да го гоня ли? Не го гони. Ето и там е пълно с зайци. То това не са котета, са зайци все пак. Я виж просто. Има и пиленца, ето, кокошчици. Те си пъсат тук. Си живеят. Ето си. Трябва тревичка да му дадеш, бягат. Клекни му, дай някаква тревичка. Другия път ще дойдем с моркови. Там пак котки има. С малки котенца, елате ви малките котенца. Тък му бозаеха, ама се оплаши. Ето ги. Бозаеха и се оплашиха от нас. Чакай, стига ти ча така. Да легни майката, ето, избяга. Ето ги диванетите малките. Не си бе красив парк. Ресторанчето има. И тия хора ходят в Германия, тия се не